Здрасти, как си? Моля? Как си викам? Виктор. Какъв Виктор питам, как си бе? Какво говориш, Как бе, си? човек? Как си? Аз? Да бе, Виктор. ние как си? В коя държава се намира Великата китайска стена? Колко път да ти казвам, човек, не ма питай тези работи, тези... При нещо още Просто по-лесно. От коя посока на света изгрява слънцето? Дай. Река Дунева откъде извира? Ти знаеш ли, че ме питаш? Искаш да ти кажа от коя държава извира, ти да ми кажеш планината? Айде, коя държава извира водата? От Германия извира. Кажи ми сега планината. Няма как, от Черна гора излиза. Какво? Алпите. Ага, да, също. Амано са. Да. Правилно. И двамата с ума сте топ, много сте умни гърмици. Не, самото човек, не. Чуй ма. Да бе, топ сте бе. Ти, айде да тапкаме по екраните малко. Какво ще кажеш? Ти, сега слушай малко. От коя посока на света изгрява слънцето? Човек, колко път да ти казвам, не ма питай тези работи, човек. Добре, поне знаеш ли къде залязва? Не. И той не го знаеш. Добре. Изток. А знаеш ли, слушай малко внимателно, знаеш ли къде се намират 7-те Рилски езера? Не знам, човек. И той не го знаеш. А колко на брой са 10-те Божи заповеди? Човек, ти ма питаш, човек, тези работи, където... Добре, колко на брой са 10-те Божи заповеди? Чакай, какво? Колко на брой са 10-те Божи заповеди? 10? Браво. Има някаква надежда. Да. А знаеш ли кой е президентът? Горе и долу, човек, не, сам па чак толкова. Абе, чак толкова си да ти кажа. Ти, кой е президент на България? Васил Левски. Да. Ама кой мандат кара подред? Какво? Кой мандат кара подред, викам Васил Левски президента? Какво, човек? Колко пъта, така не ма питай тези работи, просто не ма засягат, човек. Добре. Ами, поне коя е столицата на България, знаеш ли? Не. Ти на следващите избори ще гласуваш ли пак за Васил Левски? За още един мандат? Не. Защо бе, не го ли харесваш като президент? Не. Не. Добре.